Как да убедим медиите да отразяват нашата новина? Това е много важен, много интересен въпрос. Ако ние се занимаваме с кауза, в която вярваме, ако правим нещо, което води до положителна социална промяна, било то на национално ниво или в нашата местна общност, то тогава със сигурност това е продукт, това е послание, това е новина, която може да убедим и бихме били успешни в това медиите да отразят. Как да се получи това, когато наистина инвестираме усилия в изграждането на доверителна връзка с медията, когато проучим профила на медиите и знаем, че това са теми, които ги вълнуват, или пък когато това са теми, които отсъстват генерално от техния дневен ред и могат да им бъдат интересни, иновативни, могат да надградят тяхното обичайно съдържание. Така че е добре да познаваме дистанционно, а в последствие и по-близо, медиите, журналистите, репортерите или редакторите, с които ще работим, и когато изградим човешки доверителни взаимоотношения, можем по-добре да ги убедим в важността на нашата кауза. Моят кратък отговор на този въпрос е със самочувствие. Това, което трябва да помним, е, че ние сме експертите и силата е в нас. Когато се опитваме да убедим медиите да отразят това, което правим, ние не трябва да се държим така, че ги караме да ни направят услуга. Ние правим услуга на тях. Ние им даваме съдържание, ние им даваме нещо, за което да пишат и да говорят. Това, което ние правим, е важно и ние трябва да се държим по този начин. Защото никой журналист не е в настроение просто да ни прави услуга. Така че трябва да помним това. Ние сме тези, в които е силата, и да се държим по този начин. Когато говорим за това как да убедим медиите да ни отразят, трябва да се опитаме да обясним по възможно най-ясния начин защо трябва да ни пука, защо трябва на хората да им пука, защо трябва на журналиста да му пука. Как става това? Най-общо, като успеем да покажем в нашата комуникация как това засяга хората. И още по-добре, как това засяга самия журналист. По принцип е много трудно да убедим някой да отрази нашата новина. Това, което е важно, е една новина да е интересна, релевантна, да отговаря на интересите на публиката на дадена медия. Също е изключително важно, когато идентифицираме медиите, които са наши подходящи партньори и тяхната публика е публиката, на която искаме да говорим, да поддържаме едни постоянни, стабилни взаимоотношения с тази медия или тези медии. Да си изградим начин на комуникация с тях и да им подаваме новини, които са интересни и релевантни. Тогава не мисля, че би имало проблем тези новини да бъдат отразени. Покажете защо новината, която искате да бъде отразена, е важна за публиката на тези медии. И според мен правилният подход или по-успешният подход в случая би бил не да търсим как медиите да отразят нашата работа, а да търсим как медиите да отразят темата на нашата работа, която е важна за толкова много хора. Например, ако искаме да покажем какво сме постигнали по даден проект и какви са резултатите от дейностите по него, едно заглавие от типа заключителна конференция по проект номер еди кой си не би привлякла чак такова внимание, колкото ако вземем един от най-ключовите изводи от работата ни и го сложим в заглавие на пресъобщението, например, и кажем, елате да чуете как стигнахме до този резултат и защо той е толкова важен за хората. Добре е също да свържете темата, която искате да бъде отразена, с нещо ново, нещо актуално, което се е случило в тази област, защото един от важните фактори в медиите е актуалността и новината.